Здравейте, здравейте! Утре е Черешова задушница и не забравяйте за вашите близки починали, за любимите ви хора, за приятелите, които се отидаха от този свят. Без време, млади, в цялата си сила. Аз загубих такъв човек, много скъп на сърцето ми, с който бях 12 години. Да почива в мир в Царството Небесно и Бог да даде упокой на душата и тялото му. Амин. Не забравяйте за починалите близки, защото един ден и ние ще отидем при тях, там горе, в Царството Божие. Амин.